промяната на БМК или появата на нови кожни изменения или зачервявания и кървене. Дори на пръв поглед незначителни промени могат да са коварни и са сигнал да посетим дерматолог. Тази кампания е измислена по това време в цяла Европа, преди началото на летния сезон, тъй като това е времето, в което трябва да огледаме бемките си и да преценим как те са се държали в изминалия зимен период. Преди излагането на слънцето, преди най-голямата травма за тях. Ракът на кожата се превръща в все по-сериозен проблем, откакто тената на мода целогодишно. Продължителното излагане на слънце е най-честата причина за появата му, но веднага след това се нареждат солариумите. Тази година акцент на кампанията Евромеланома е върху риска от използването им. Солариума представлява имитация на слънцето. Всичко, което говорим в медиите напоследък, ние дерматолозите, е насочено към повишаване на обществената чувствителност към вредните ефекти на слънцето. Същото и с солариумите. Не може нашите пациенти да смятат, че излагането на слънце е вредно, а видиш ли, солариумите са едно прекрасно достижение на науката, което ще ги направи само по-красиви. Всъщност, всички вредни ефекти, за които говорим при нормалното слънчево изгаряне и нормалното излагане на слънце, са на лице и при солариумите. Веднъж месечно оглеждайте бемките и тъмните петна по тялото си и ако забележите нещо нетипично, отидете на дерматолог. Защото ракът на кожата дава най-бързо разсейки, особено ако е меланом, но е напълно лечим, ако се хване на време. Счита се, че ако се прави кожна профилактика два пъти в годината, тези 6 месеца между профилактиките е време, което е недостатъчно, за да се развие някакъв необратим процес. Тоест, ако сега при нашата кампания Евромеланома ние не открием подозрителна кожна лезия, подозрителна бемка видоизменена, то може да се разчита, че дори и процесът да стартира в момента, след 6 месеца ние ще успеем да го хванем в такъв етап, който да не застраши здравето на нашите пациенти. Все още имате време да се запишете за преглед в кампанията Евромеланома. Няма да бъдат консултирани безплатно пациенти с други кожни заболявания, информират от Българското дерматологично дружество, което е организатор на инициативата.